Здравейте отново, скъпи приятели! В това видео ще ви разкажа за глава 8 от тази удивителна книга, която продължава да ме изненадва и вдъхновява с всяка страница. Заглавието на главата е «Запознайте се с вашия естроболом» и честно казано, тази глава промени напълно начина, по който възприемам собственото си тяло и здраве. Знаете ли, че само около половината от нашите клетки са човешки? Останалото са бактерии, гъбички, паразити и вируси. Това може да звучи плашещо, но всъщност е невероятно. Тези микроорганизми, които живеят в нас и върху нас, формират нашия микробиом и играят ключова роля за нашето здраве и благополучие. Докато четях, осъзнах колко важно е да подхранваме и подкрепяме тези полезни бактерии, вместо да се опитваме постоянно да ги унищожаваме с антибактериални продукти и антибиотици. Авторката обяснява, че много от нашите ежедневни навици всъщност вредят на добрите бактерии. Използването на антибактериални сапуни и почистващи средства, честата употреба на антибиотици, консумацията на месо, третирано с антибиотици и приемът на преработени и изкуствени храни. Това ме накара да се замисля за собствения си живот. Колко често съм посягала към антибактериалния гел или сапун? Колко пъти съм приемала антибиотици, без да се замисля за последиците? Осъзнах, че за да подкрепим нашия микробиом, трябва да направим съзнателни промени. Да избягваме ненужната употреба на антибиотици и антибактериални продукти, да консумираме истинска, непреработена храна, богата на фибри и хранителни вещества, и да включим в диетата си храни, богати на полифеноли, пробиотици и пребиотици. Авторката споделя списък с храни, които подпомагат добрите бактерии. Полифеноли като карамфил, маслини, тъмен шоколад, горски плодове, сурови ядки и червено вино. Пребиотици като семена от чия, конопени семена и ленено семе, както и пробиотици като кисело зеле, кимчи, камбуча и кефир. Особено интересно ми беше да науча за естроболома, група бактерии, които помагат за разграждането на токсичните естрогени и поддържат хормоналния баланс. Това е от съществено значение по време на менопаузата, когато хормоните ни претърпяват значителни промени. Признаците за дисбаланс в естроболома могат да включват храносмилателни проблеми, акне, намалено либидо, нередовни менструални цикли, чувствителност на гърдите, главоболия, наддаване на тегло и горещи вълни. Осъзнах, че много от тези симптоми могат да бъдат облегчени чрез подкрепа на микробиома и грижа за черния дроб, който играе ключова роля в разграждането на естрогена. Авторката предлага конкретни стъпки за възстановяване на микробиома: смяна на пастата за зъби с пребиотична, използване на пробиотичен лосьон, който подпомага полезните бактерии в червата, и допълване с хранителни добавки, съдържащи конкретни щамове полезни бактерии, като Lactobacillus reuteri и Lactobacillus rhamnosus. Историята на Мария, която авторката споделя, ме трогна дълбоко. Тя е жена в късните си 40, която се бори с мигрени, безсъние и косопат. Въпреки че води здравословен начин на живот, симптомите й продължават, докато не започва да работи върху възстановяването на микробиома си. Това й помага да възвърне енергията и радостта от живота. Това ме мотивира да направя промени в собствения си живот. Започнах да избирам естествени продукти за грижа за кожата и домакинството, да включвам повече ферментирали храни в диетата си и да ограничавам консумацията на алкохол и преработени храни. Обърнах внимание и на грижата за черния си дроб, като включих повече кръстоцветни зеленчуци в храната си и избягвах фактори, които го натоварват. След няколко седмици забелязах положителни промени. Имам повече енергия, кожата ми изглежда по-добре, а храносмилането ми се подобри. Тази глава ми показа, че здравето ни е комплексно и че трябва да се грижим за себе си на множество нива. Микробиомът е като невидим съюзник,
който ни помага да се чувстваме и изглеждаме по-добре. Ако искате да научите повече за това как да подкрепите тялото си чрез грижа за микробиома, горещо ви препоръчвам да прочетете глава 8. Тя е пълна с ценна информация и практически съвети, които могат да променят живота ви. Благодаря ви, че отново споделихте това пътуване с мен. Надявам се, че моите споделяния ви вдъхновяват да направите промени за по-добро здраве и благополучие. До скоро!